Какво е Cool Laser режим с CO2 лазер? Исторически въведе го доктор Саймън Ориан от Калифорния. С този режим постигаме страхотни бързи резултати в финната структура на кожата. За финни бръчици, за пори и изравняване цвета на повърхностния слой на кожата. Реално, това не е някакъв нов специфичен CO2 лазер, а това е настройки на CO2 лазера. Да, не всеки CO2 лазер притежава възможността да бъде настроен в Cool Laser режим, но на практика голяма част от лазерите биха могли да работят в него. Как се постига това? За да го постигнем, имаме няколко изисквания към CO2 лазер. Да има минимум 30 вата оптическа средна мощност, да бъде радиочестотно възбуждан CO2 лазера, да има ултрапулс с дълбоки настройки на модулацията. Имаме ли всичко това, то ние постигаме Cool Laser режима. А с какво той е толкова атрактивен? Атрактивен е, защото CO2 лазерното лъчение при него е по-агресивно, поглъща се плитко, не въздейства в дълбоките структури и реално получаваме хубави терапии, които са с бърз възстановителен период. Това е Cool Laser за тези, които искат да знаят повече.